От 9 юли в Тракийския университет в Стара Загора започват кандидат-студентските изпити. Висшето учебно заведение предлага на кандидатите 4 факултета с 16 специалности, 2 колежа с 7 специалности и департамент за информация и повишаване квалификацията на учителите. Кандидат-студентската кампания през 2008 година протича малко по-различно, тъй като има и различни предпоставки за това. Ние това, което обещахме предварително, че ще направим предварителен конкурс, изпит го направихме. Явиха се някъде около 580 кандидата на предварителния изпит. След това ние обявихме, че признаваме матурите, като за специалностите в аграрния факултет ние признаваме за агрономство, животновъдство и екология, изпита от матурата по биология, за аграрната икономика признаваме география или математика, а за педагогическите специалности признаваме изпита по български език, за ветеринарна медицина също изпита по биология, а в момента ние ще провеждаме втория тур, нормалната лятна кампания, която всеки път сме се провеждали. Независимо от по-малкият брой кандидат-студенти като цяло, интересът към Тракийския университет се запазва. В него се изучават уникални специалности за България. Интерес има най-много към хуманната медицина, интерес има към икономиката тая година, подчертано висок, аграрна икономика и регионално планиране и развитие на селските райони, което е единствена специалност в България. Също така интерес има към екологията и до някъде към ветеринарната медицина. Новото ректорско ръководство на Тракийския университет провежда програма за разширяване на учебното заведение. В процедура е създаването на стопански факултет, в който ще влязат всички икономически специалности. Работи се и по разкриване на нова специалност, каквато не се изучава никъде в България. Университетът кандидатства пред Националната агенция по оценяване и акредитация за откриване на специалност аквакултури бакалавърска степен. Тя се намира в регистрите на страните от Европейския съюз, на развитите страни в света. Правиме няколко опита до сега, но липсва разбиране в България относно необходимостта от тая специалност, но аз този път се надявам, че вече ще успеем. От няколко години висшето учебно заведение в града на Липите предлага магистърска степен по аквакултури, изучава се и дисциплината рибарство и промишлен риболов, но от особена важност е степен бакалавър, към която ще има сериозен интерес, твърди професор Йордан Стайков, най-добрият специалист в България по аквакултури. И има една празнина в нашето селско стопанство, където липсва обучение конкретно от първи до четвърти курс бакалавърска степен и след това продължаване в следващите степени за развитие на аквакултурата. Тази дейност в световен мащаб е силно развита и е силно печеливша, като се обръща внимание специално на диверсификацията на видовете, т.е. разнообразяване на видовия състав, и основното изискване е да имаме производство, което да е съобразено с изискванията на Европейския съюз. В момента нямаме определени квоти, които да ограничават износа на тази продукция, и в този аспект се увеличават възможностите за развитие на аквакултурата. Липсват обучени кадри, които да са само в тази специалност, а ползваме тези, които са от нашата специалност в аграрния факултет, допълнително вече обучени в магистърска теза по аквакултура. Тракийският университет има изградена отлична учебна база, големи вани за развъждане на риба, аквариуми и други съоръжения. В момента в базата на университета се отглеждат руска есетра, дъгова пастърва, езерна сьомга, канален сом, шаран и други видове риби. Предстои да бъде внесена от Тайланд и сладководна скарида. Университетът има собствена ферма в Приморско, както и база на язовир Овчарица, където студентите се обучават на практика. Тракийският университет има институционална акредитация и дипломите в по-голямата част от специалностите се признават зад граница. Тракийският университет има много висока оценка на акредитацията. Това е оценка много добър, което е най-високата оценка. Дипломите на нашите абсолвенти, които са завършили специалностите на Тракийския университет, в по-голямата си част се признават. Например, аграрните специалности ние нямаме никакви проблеми.
ветеринарната медицина, с изключение на някои страни, признават се, но аз трябва да ви кажа, че нашата ветеринарна медицина направи много за признаването на дипломите. В момента гони европейска акредитация, съобразени са учебните планове, учебните програми с тези на европейските страни. За хуманната медицина има още какво да се желае, защото трябва да полагат допълнително от 1 до 3-4 изпита. В различните страни е различно, така че имаме още какво да работим в тая насока. Тракийският университет търси възможност и за откриване на специалност богословие.